Кръц. Аре, сестро, пата преварих. Ох, Геннади, значи, още от сега ти казвам. Ако ме награбиш като с нощи, ще взема ти ареше. Не знам дали ще ми ареше, но тая нашата работа в екипа така няма да продължи. Добре, седа се и как може да рецитираме тази вечер? Пали оня, какво го вика? Не оня, какво го вика. За тази вечер съм подготвила нещо, с което мисля да се заема сама. Защото ще ме прощаваш, скъпи Геннади. Прощавам те, да и какво? Не съм много очарована от твоето изпълнение на Он не вернулся избоя на Владимир Висоцки. Интересно. Не ми ареса, честно казано, но все пак направихме видеото, доколкото виждаме одобрено. Сега, искам да ти дам един урок по рецитация. Да, ти си артистка Брамбарица, я не съм артист и колко можех, толкова казах. Да, колко може, толкова си го каза. Сега обаче ще слушаш внимателно, обещай ми. Ще ти обещая, ама всичко ще ти обещая. Не пред камерата и зад камерата не. Изобщо не ти позволявам да ме доближаваш. Като се майна и ти ще си останеш соло. Добре, ще си остана соло. Така и така съм предвидила тази вечер да ти дам един урок по рецитация, като съм си избрала едно много важно и много силно българско поетично произведение на нашия поет Никола Йонков Вапцаров. Стихотворението се казва Вяра и е включено в стихосбирката Песни за човека. Ти май сега не взимай думата. Май се сещам. Добре, сещай се, но не взимай думата. Сега можеш да ми дадеш малко трибуна. Да се мръдна, ще се майна. Няма се майнеш, просто се мръдни, за да мога аз да си кажа рецитацията и ти слушай внимателно следващия път, когато ти се даде възможност да рецитираш, да си взел някаква поука от мен. Разбрахме ли се? Разбрахме се? Окей. Дами и господа, кичка! Можеш и без представяне. Майням се, нали? Майняй се. Дами и господа, както вече споменах, ще ви представя на вашето внимание стихотворението Вяра на Никола Йонков Вапцаров. Приятно слушане. Ето, аз дишам, работя, живея и стихове пиша, тъй както умея. Живота подвежда и се гледаме строго и боря се с него, доколкото мога. С живота сме в разпра, но ти не разбирай, че мразиш живота. Напротив, дори да умирам живота с грубите лапи, че лични аз пък ще обичам. Аз пак ще обичам. Да кажем сега, ми окачат въжето и питат: как? Искаш ли час да живееш? Веднага ще кресна: свалете по-скоро, свалете въжето, злодей! За него живота направил бих всичко. Летял бих с пробна машина в небето. Бих влезнал в взривна ракета самичък. Бих търсил в простора далечна планета. Но все пак ще чувствам приятния гъдъл. Да гледам как горе небето синее. Все пак ще чувствам приятния гъдъл, че още живея, че още ще бъда. Но ето, да кажем, вие вземете колко пшеничено зърно от моята вера. Бих ревнал тогава, бих ревнал от болка, като ранена в сърцето пантера. Какво ще остане от мене тогава? Миг след грабежа ще бъда разнищен. И още по-ясно, и още по-право. Миг след грабежа ще бъда аз нищо. Може би искате да я сразите, моята вяра в дните честити. Моята вяра, че утре ще бъде живота по-хубав, живота по-мъдър. А как ще щурмувате, моля? С куршуми? Не,
неуместно. Ресто не струва. Тя е бронирана здраво в гърдите и бронебойни патрони за нея няма открити. Няма открити. Къде отиде, бе? Генчо? Ами аз така... Благодаря за вниманието. Благодаря за вниманието. Много беше хубаво, како? Лека вечер. Какво става с тази техника? До чуване, довиждане, дами и господа, лека вечер.